je krsnik Dokata. Иска да поздрави младото семейство с едно негово изпълнение. С едно изпълнение на Мишо Шамара. Айде, Дока, имаш думата.
и два пръстена. И пръстените са в прибори за пръстените. Иди нататък. Да си ги сложат един на друг, хайде. Който пръстен. Ако не влиза там, друга. Пожелавам на младото семейство да са живи и здрави, да са щастливи и най-вече да се обичат като мъж и жена и нищо да не ги разделя. И внимание!
поздрава продължава специално с Кабазурла. Кабазурла. Специално за моите колеги и за тяхните жени. Специално на тези, които го